Помня, когато за първи път те взех на ръце и знам, че с мене се радваше цялото небе. Ти си моето дете, ти си слънцето за мен. От злото Господ те избави и най-големия подарък ми направи. Ти си дете на радостта за мене. В живота понякога на всеки трудно е, но искам да знаеш, че винаги мама е до теб. Ти си моето дете, ти си слънцето за мен. От злото Господ те избави и най-големия подарък ми направи. Ти си дете на радостта за мене. Заниматься скучно, спорт и оперирали, кастрирали и няма никакво грешно. До 6 месеца.
знам. Спокойно. Дрежките там е един слово служете. Сега всичко ще си нареда. Мамо, сръпва си. Мариана, Любомир и Игнасио. Да. Кръстниката Мариана. Мария, ти ще държиш свещичката. Мария. Раната, ще държиш за Любомир и за Игнасио. Благословен Бог наш, сега винаги и во веки веков. Амин. Свети Боже, свети, крепки, свети, безсмъртни, помилуй ни. Свети Боже, свети, крепки, свети, безсмъртни, помилуй ни. Свети Боже, свети, крепки, свети, безсмъртни, помилуй ни. Слава на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и всякога, и во веки веков. Амин. Пресвета Троице, помилуй ни, Господи, опрости греховете ни, влади попрости беззаконията ни, свети и посети изцели немощните ни заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и всякога, и во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи Боже наш, на Тебе се молим и от Тебе просим да се отпечата светлината на лицето Ти върху рабинята Ти Мариана, ръба Ти Игнасио. Любомир. Така, Любомир и Игнасио, и да се отпечата кръстът на Егодорния Твой Син в сърцето и помишлението им, за да отбягва суетата на света, всеки лош замисъл на врага, а да следва Твоите повеления. И дай Господи на всече да остане светото Ти име върху тях, като бъдат съединени в удобно време със Светата Ти църква и усъвършенствани чрез страшните тайни на Христа Твоего, като живеят по заповедите Ти и опазят печата неповреден, да получат блаженството на избраните в царството Ти, по благодатта и човеколюбието на Егородния Твой Син, когато си благословен със светия благ и животворящ Твой Дух сега, винаги и во веки веков. Амин. Господи Боже, наистина, от Твоето име, Твоето Егородния Син и Светия Ти Дух, възлагам ръката си върху рабинята Ти Мариана, ръба Ти Любомир. И ръба Ти Игнасио, които са се удостоили да прибегнат към светото Ти име и да се запазят по заслона на крилете Ти, отстрани от тях старата вълна е заблуда, изпълни ги
с вяра, надежда и любов към Тебе, за да познаят, че Ти едничък си Бог истинен и единородният Твой Син, Господ наш Исус Христос и Светия Твой Дух. Защото от Тебе възпява всяка небесна сила и Твоя славата на Отца и Сина и Светия Дух сега, винаги и във веки веков. С тази молитва аз моля Бог да го изпратя на хранител, който да ти на тях на всички дни на живота им. На Господа да се помолим. Вечни владико Господи, който си сътворил човек, способен си подобие си му дал възможност за живот вечен, после като отпадна чрез греха не си го презрял, да се роди чрез вечерото на Христос, спасението на света. Сам ти приеми в царството си тези Твои създания, като ги избавиш от робството на врага, отвори очите им и на ума им, за да сея в тях по светата на Евангелието си. Привързи към живота и света ангел, който да ги избави от всеки замисъл на врага, от лоша среща, от младежки демони, от лоши привидения, изгони от тях всеки лоши нечист дух, който е скрит и се е загнездил в сърцето им. Изгони от тях всеки лоши нечист дух, който е скрит и се е загнездил в сърцето им. Изгони от тях всеки лоши нечист дух, който е скрит и се е загнездил в сърцето им. Те ще ви помоля да се обърнете с ръце. Да, се Задавам въпросите на свърстите. Обърнете се, Игнасио, обърни се. Мариана. Така, подсказвам отговора и така отказвам въпроса дневно отговор на кръстниците. За гостите в момента кръстниците стават гарант пред Бога за въвеждането на кръстелниците си в християнското учение. После мама, тате, Игнасио, Мариана, Любомир ще се благодаря на подходящ начин. Как се ходи при кръстници, знаете. Така, отричи си от сатаната, всичките му дела, всичките му ангели, всичкото му служение, всичкото му гордост. Отричам се. Отричи си от сатаната, всичките му дела, всичките му ангели, всичкото му служение, всичкото му гордост. Така. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, всичките му ангели, всичкото му служение, всичката му гордост? Отрече ли се от сатаната? Отрече ли се от сатаната? Отрече ли се от сатаната? След като тригатов ми отрекли, обръщаме обръм, остане с ръце на изток, обърнете се. Железни са, не знам как ще се благодаряват. Но продължава да ги измъчва. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетаваш ли се с Христа? Разговаря с вас, така че и вие трябва да си помислите как сте се благодарявали. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетаваш ли с Христа? Съчетаваш ли с Христа? Съчетаваш ли с Христа? И верно си в Него, като цар и Бог. Сега сте цимно повярвани християни. Вярвам в един Бог, Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, че в един Господ Иисус Христос, Сина Божия и Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплътил в Духа Света, Дева Мария, стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството не ще има край. И в Духа Света го Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и славим на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. В една света вселенска и апостолска църква изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За мира свише и за спасение на нашите души, Господу да се помолим. Господи, помилуй. За този свят храм и за тези, които влизат в него с вяра, благоволение и страх Божия,
силата, действието и слизането на Светия Дух, Господу да се помолим. Господи, помилуй. За да дойде върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица, Господу да се помолим. Господи, помилуй. За да се окаже тая вода, провърнаща всеки коварен замисъл на видимите и невидими врагове, Господу да се помолим. Господи, помилуй. За да се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово, Господу да се помолим. Господи, помилуй. За тези, които пристъпват всяка светото кръщение и за спасението им, Господу да се помолим. Господи, помилуй. За да се окажат дъщеря и синове на светлината. И наследници на вечните блага, Господу да се помолим. Господи, помилуй. За да бъдат избавени те и ние от всяка скръб, гняв, беда и нужда, Господу да се помолим. Господи, помилуй. Като си спомни с всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славна Владица наша Богородица и всякога Дева Мария, нека сами себе си един други целия си живот на Христа Бога да отдаде. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела, нямаме достатъчно думи да възприем Твоите чудеса. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възприем Твоите чудеса. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възприем Твоите чудеса. Сам Ти, човеколюби царю, и сега дойди чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тая вода. Сам Ти, човеколюби царю, и сега дойди чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тая вода. Сам Ти, човеколюби царю, и сега дойди чрез слизането на Светия Твой Дух и освети тая вода. Да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили, да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили, да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Волмем, алилуя, волмем, алилуя, волмем. И преди да се пристъпи към кръста, тук извършваме подготовка на тялото, като помазваме отделните части с елей. Започваме с челото за просветляване на обман, ушите да слушат Словото Божие, ръцете само хубави дела да творят. Помазва се Божията Региня Мариана с елей на радост в името на Отца, на Сина и Светия Дух. Ръцете Твои ме сътвориха, вразуми ме и ще се науча. Така. Така, помазва се Божия раб и мир, Вселена радост, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Ръцете Твои ме сътвориха, вразуми ме малко. Дигни си панталонките, баба нагоре. Малко. Така. Хайде на другото плеченце. И ще се науча да ходите Твоите пътища. Помазва се Божия раб Игнасио, Вселена радост, в името на Отца, Сина и Светия Дух. Ръцете Твои ме сътвориха, вразуми ме и ще се науча да ходите Твоите пътища. Предполагам, че много живота ще бъде вероятно. Да. Това не е значение. Сега, служете си колко. Сега ще си държиш това. Точно. Сега ще се разбереш
Кръстава се Божията рабиня Марияна в името на Отца, амин, и Сина, амин, и Светия Дух, амин, амин, амин. Изправи се и си държи косата. И нищо, тъкмо си се го осветила. Така, айде, Липчо. Кръстава се Божия раб Любомир в името на Отца, амин, и Сина, амин, и Светия Дух, амин, амин, амин. Така, кръстава се Божия раб Игнасио в името на Отца, амин, и Сина, амин, и Светия Дух, амин, амин, амин. Така, изправи се и си държи косата. Тези къпчетите, хълбиките, вече може да ги разчерите, просто да ги приберете в къщи. Така, сега следва да се повикат, там ще ви застанете, родата да се включва да помага. Аз се обичам. Аз ще обичам Марияна.
помазване със светло миро, писано от Мъртва, печата на Светия Дух и вписване в книгата на Христос. Печат дара Духа Света Вълни, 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 печат дара Духа Света Вълни. Печат дара Духа Света Вълни, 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 печат дара Духа Света Вълни. Печат дара Духа Света Вълни, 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 печат дара Духа Света Вълни. Сега сте защитани от правата Бога. Всички имате ангел-хранител, който да отиде от вас и вече сте членове на християнското семейство. Сега ще обикрим така на купела кръстниците мама, тата, Мариана, Любо и Игнасио. Всички, които в Христос се кръстят и в Христос се облякат, той приеха и божествената природа на Христос. И за да се достойим да слушаме Светото Евангелие, Господа Бога молим. Господи, помилуй. От Матея Свето Евангелие чели. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме, по това време 11 ученици отидоха в Галилея на планината, дето бе заповядал Исус, и като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха, и като се приближи Исус заговори и рече: дадена се всяка власт на небето и на земята, и идете и научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух, и като ги учите да пазят всичко, що съм заповедал, и ето аз с вас през всички дни до свършека на света. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Спомням, представете си, изслушването с изменена на приличата север на християнската общност. Така, започваме. Сега като се приберете вкъщи, аз ще сложа сега всичките тук в това листче, а вие като се приберете вкъщи, ще ги само ще ги предавам. Откъде да знаем на кой ще бъде? Нали, окартишка първо? Да. Тук пише името. Да. Но после ще ги разпределите в различни малки кутийки. Ще моля да ме асистираш. Как се да. И аз ще поставя всичката тук. Тук си избрах една къдица. Пострива се Божията рабиня Мариана в името на Отца Амин. и Сина Амин. и Светия Дух. Амин.
Обаче, се бъдеш ли да Отива се Божия раб на момент в името на Отца. Амин. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. Игнасио. Тъй като се може да се гласува да може да без чувства. Това няма не. Така. Постригва се Божия раб Игнасио в името на Отца. Амин. Даже тук да на теб. Така. Да ти кажем. Чакай, бе. Още. Чак. Това не го бъде. Още два. Няма. Гаджето ще те познае спокойно. Така. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. Помилуй ни, Боже, по великата си милост, молим Ти се, чуй ни, помилуй. Още се молим за благочестивия православен български народ и за цялото наше христолюбиво воинство. Още се молим за благочестивите Божия и Марияна, Любомир и Игнасио, за да бъдат запазени всички на живота и във верата на всички изповедания, от всяко благочестие, изпълнение на Световите заповеди. Още се молим за милост, живот, мир, здраве и спасение на Божия раб Марияна и Раница, възприемници на всички присъстващи, защото си милостив и човеколюбив Бог и на Тебе въздаваме славата на Отца и Сина и Светия Дух сега, винаги и по веки веков. Христос истинен Бог наш, който благоволи да се кръсти от Йоанна заради нашето спасение, по молитвите на пречистата непорочна света Майка, на светите славни и светлални апостоли, на преподобните богоносни наши отци и на всички свои свети, да ни помилва като благ и човеколюбец. По молитвите на светите наши отци, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Мама и тате, честито вече имате истински християни и аз съм сигурен, че като гледам стабилните кръстници, и го казвам така по почтивост, защото е така, значи те ще бъдат достойни християни. Сега тези свещици, сега ще ги изнесите, ще ги приберете вкъщи, давате им на мама и тата, и ще ги палите за здравето на Марияна, Любо и Игнасио, при различни поводи, именни, рождени дни, докато изборят пък вече е християнски празници, за да те са християни. А за кръщавниците кога да бъдат? Абе, болен. Утре няма да. Вместо да изпише милки, да изваде очи. Изчакай да пусна, само ги отвори. Отвори всичко и ги нареди. Остави ги там, мамо, на пейка. Така, родата да се включва в почерката, докато аз осветя тези. Кръстницата ще се почерпи. Моля? Тя ще се черпи. Това бе. Това е за вас. Сега, само да питам, видях тук, взе ланчета и
Приема. Това е... Това на Мариана. Така. А това... Искам само да се осветят, но няма да се слагат сега. Преди спокойно. Това е ланец. И това е ланец. А това е ланец с... Сърце. Ето това искам да кажа, че така и така. Създателят Отче на човешкия род, подател на духовната благодат и на вечното спасение. Сам Господи изпрати Твой Свети Дух с небесно благословение на тези ланци и ги съоръжи силата на небесната защита, за да помагат на Мариана, Любомир и Игнасио, които ще ги употребяват, да им бъдат за телесно здраве, душевно спасение и благополучно използване чрез нашия Господ Исус Христос. Амин. Посвещават се тези ланци с благодата на Пресветия Дух, чрез потапянето в тая светена вода, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Посвещават се тези ланци с благодата на Пресветия Дух, чрез потапянето в тая светена вода, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Посвещават се тези ланци с благодата на Пресветия Дух, чрез потапянето в тая светена вода, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин, амин, амин. Така. Аз ще ги върнем. След символично ще ги поднесат. За първи път те взех на ръце и знам, че с мене се радваше цялото небе. Ти си моето дете, ти си слънцето за мен, от злото Господ те избави и най-големия подарък ми направи. Ти си дете на радостта за мене. Господ те избра. Дете на радостта. На мама гордостта. Знам, че в живота понякога на всеки трудно е, но искам да знаеш, че винаги мама